Проба, изгавейте. Аз съм Радо и Мадман. И той път ще обясня Surprise базов модел за UI в Blender. Следващото, който ще направим с този модел е да го направим всъщност да може да изглежда добре. Няма мога да говоря, но фоко ще видите. Сега, първо, пробвай да ремешне. Един път ще го направите, ако след това може да се получи нещо изключително гадно. И ще видите накрая. Накрая ще видите какво гадно може да се получи. Това е проблема. Харизанов обича да залага на всякакви варианти. Трябва да продължим с петицията. Но за да я вземе на сериозна област, не трябва поне 3000 подписа. Имаме 3 дни. Какъв ти е проблем? Цифрата 2000 е проблем. Инсталацията е само на хартия. Те не виждат къде е проблема. Не знам как ще се навият изобщо. Грешко. Ако ти трябва в тълпа, прави скандал. Това е само началото. Ей, така си лъжите. За някой от вас това сигурно ще е първият го разбира. Начин ще направим, ама тия работи в момента... Без пръсти по щагите, нали? Така, само грозно. Да, сега дайте сериозно, дайте се концентрирам. Няма нищо извън щагите, моля ви. И бъдете внимателни с зърната. Зърната внимателно. Да, все едно са женски гърди. И голяма Антон стана, бе, мустак. Не аз. Той живота е Анатом. И най-важното. Рост на Филис не се бере, нали? Ясно. Само да обясните какво е Филис. Ти какво работиш, бе, момче? Работя на компютър. Ясно. Има ли други, дето да работи на компютър? Айде сега, вие де сте на компютъра, да слезете от него и ме последвайте, ще ви покажа. Си в Монако. Хайде, малко по-сериозно, защото... Така, това са мои гости, искам да ги наставиш много ви бъда. Дано не ти станат и семейство. 3 броя заведението черпи. Както гледам, ще ти трябва и социален асистент. Само ако има твоите крака. Кристоф иска да започнем от тия редове. Може да изгладим и път да не изсломим. Първо ще изгладим, след това ще не изсломим много. Скоро ще освободим, трябва. Сега, имат ли всички ножици? Така. Най-добре е да си кажем молитвата. Благодарим ти, Господи, за берекета. Дай Боже дъгите да са яки и обръчите да са здрави. Амин. Амин. Добър час. Хайде по редовете. Слави тук при мен. I'll be your city street as it bounces to the sun. Soft beat that absorbs the heat when the daytime world is done. Warm sleep, happiness that knows there's nothing wrong. It's true love's adventure when the whole world sings along. And I say, oh, what a summer day. And I say, oh, what a summer day. And I say, oh, what a summer day. Take my summer day away. The planet is one playground to explore with open hearts. The atmosphere
прем зъби. Пада на тия плажа в Миконос. Имаш да напълниш още 20 касетки. Хайде. Прем малки Non, зъби. non, non, attention. On garde que le meilleur, d'accord? Tous les petits. Най-добре on jette. Attention, ça c'est използвайте pas bon. Non, non, non. друг модел за Tout зъбите. ça. Hop. Attention. I got sandwiches for you. Pick you like. Oh. Beautiful and kind. I know what Philip did to deserve you. I don't either, but it's a very good idea to remind him of that. Oh. We pick only the best. Oh, is this how you pick the people around you? If I would tell you, where would be the fun? Well, careful, we missed one more. Oh, figures was my first time. Okay, I will. Ловиш настроение ли си? Зависи. Защо? Трябва да ти покажа нещо. Мерси. Андрей Гочев има много шоу. На това място бих си го пуснал да гледа. Аз съм Андрей Бочев, общински съветник от партия на Отдел. Преди 4 дни тази партия и част от опозицията гласуваха бандитите от Ред Констракшн да превърнат каменна куля в гробище за биологичен отпадък. Много скоро ще осъмнем с инсталация за опасен медицински буклук. Ще позволим ще бъдат пълни белите тробове на децата ви. Какво ще работите? Когато винаните правят на затвор, няма да съм съучастник в криминално престъпление. Затова напускам партия на Отдел. Ще продължа да служа на този град само като общински съветник, но независим. И няма да позволя имиджа на района. Добре, сега Точно този ход не съм очаквал от баща ти. Да. Изборите са съвсем скоро, той няма какво да губи. Може да разпали хората да се разгневят, щом ние не можахме. Вече обяснихме, Андрей. Да, знам. Затова не очакваме нищо от теб. Откъде имаш тази снимка? Имаме да отскоро. почитай. Това са баба ми Ана и дядо ми е бил с някакви приятели. А знаеш, че това е прадядото на Филип. Филип? Да. Сигурен ли си? Да, Марко. Показва ми негови снимки. Когато сменяхме името на винарната. А това е Катина, жена му. Избягат се във Франция и след това никой не ги е виждал повече. Марко и Катина. Да, сега разбирам. Какво е? Няма значение. Ако искаш, може да тръгваш. Добре, ще видим утре. Довиждане. Докторки, удобно ли е? Святко, моля ти се, не съм докторка. Колегите ще се обидят. За мене ти си докторка. Докторка си. Това е от мене и жена ми. Много сме ти благодарни за грижите. Заповядай. Това ми е работата, нищо няма да ми даваш. Ти ще го вземеш и леко ще се разсърди. Моля ти се. Моля ти се. Ти Добре, време е да тръпнем. Сестра Бончева, не можем да взимаме нищо от пациентите. Човекът просто е благодарен. Искам рапорт за инцидента вчера. Бил е твоята смяна. Какъв инцидент? Аз нищо не знам. Никой нищо не ми е казал. Младежът от Пета изчезна от телефонът. Интересно защо го знам преди теб. Младежът от Пета е в корито. По цял ден лежи и гледа в една точка.
Всичко му е пред очите. Дали ти отговаряш за сестрите и санитарите? Добре, ще проверя, просто аз не съм охрана. Провери го сега. Утре трябва да назнача проверка по случая. Смяната ми свърши. До 5 има цели 7 минути. За 7 минути нищо не мога да направя. Тогава остани колкото трябва. И Благодаря на Добре. всички за добрата работа. Време Днес сега наистина бяхте като един. За малко изволи сте си да получили сложи своите Надници. това. надници. После, ако все още имате сили, може да си вземете от нашото вино. Бутилката е по лев 50. Ама И това кой си е път направо подарък. нека Да, не изпължи съвсем. линия. Толкова е струва една бутилка, когато винарата е била на прадядо. Цената е само за вас. Темпото ни днес беше много добро. Но утре берем ложето при Кайрако, така че добре е да сме там отрано, за да хванем повече сладинка. Сега за надниците, там. И Айде! най-добре да е Уче, какво значи надница? максимум. Уче, ай, друг път ще обясня. Върви си измей ножиците, моля се. Какво значи надница? Надница са паричките, които взимаш за един ден. С колко надници ще стане милионер? Ама на тебе се не плати да ставаш милионер. И като си купя часовник. Вие утре нали ли сте? Което си не купувал, не се равнява на това, което ни караш да правим. И ще се наложи да си търсиш други роби, защото ние с Лукреция сме тук. Остана с придворните дами, за да не са им окапали мимите. Зарязаха ме. Обаче съм изкарал 50 кинта. Искаш ли да мога да ви аз като колело? По-добре се наспи. Утре ще си покриваш нормата сам. И това тук ще го правим. Знам, че ме избягваш. Това очудва ли те? Предай на Андрей да си свали видеото от мрежите. Андрей е общински съветник, за разлика от теб ще прави каквото си иска. Не трябва да се кандидатира за кмет. Това според кого? Просто казвам, иначе няма да бъде добре за семейството ми. Виж какво, ти достатъчно се намеси в семейството ми, няма нужда да се грижиш повече за нас. Ако се кандидатираш, ще загуби. Ще има и други последствия. Това е заплаха ли? Съвет. Съжалявам, не излътвам. Миличка, предай на твой нов приятел, че ние с Андрей сме заедно от 30 години. И сме видели и добро, и лошо, и знаем как да се справяме с загубите си. Осем хиляди гледания и 1300 подписи за един ден. Не е зле като начало. Видях. Има ли кой да те последва? Още трима заедно с мен излизат от групата. С кофти позиции в листите и не беше трудно да ги намеря. Ти сериозно ли го мислиш това? Кое? Знаеш кое? Чуваш ли? Има шансове да стане кмет. Само трябва да избереш правилните съюзници. Защо не започнеш с винопроизводителите? О, ти ми знаеш. Никога не си се интересувал от избори. Днес при мен дойде Антония, пратена от Харизант. И? Каза ми да ти предам, да се откажеш. Ефектно беше, но не можа да ме разстрои. А и ти няма да се отказваш. Дай ме. Да, днес се справи чудесно. Главата ми ще се пръсне. Не ми е приятно да му повеш за такива неща. Не, но ти си прави нещо за криво. Тази история с отпадъците не е ли наистина опасна?
Стига си пълнила главицата с глупости, моля те. Да ти донеса ли нещо? Нищо не искам. Добре, сега глинени работи. Приличаш на човек, който се е скапал от работа. За разлика от нея, това е доста превързан двоен стандарт. Естествено, че е двоен. Защото ти след време ще управляваш моите пари. Но като тя ще бъде кой знае къде. Проблемът на второто поколение бановци е, че нямат никакъв интерес към бизнеса на първото. Какво е интерес към парите му? Така си ме научил. Ти не си решил да станеш музар. Няма да ставам нищо. Ти стана ли задълбани? Прав си. Прекалено много удобства ти ще станах. И сега си плащам цената. Когато се питам, как ще да си справи майка ти с теб? И да се пита. Но как да разберем? И по начин да може да се изглади. И служи и на после да се изглади. Но, виждате, 1 милион точки. И това хич не е добре. Тъй, че повече имеш не бил да има. Че на мен ми се наложи кой път да правя това видео. Да мой да направя нещо. Ще правим проверка. Слава Райкова. А вие сте? Атанас Служев, главен трибунал на Маркова изма, с какво може да ви помогнем, дами? Master, what's going on? Why are we stopping? Дами, извинявайте, всичко наред ли? Ще правим проверка на трудовите договори на служителите. Кой е собственик на обекта? Си съпруга ми. Ще трябва да ни покажете и договорите на берачите. Берачите. Те берачите идват и си отиват. Затова има еднодневно трудови договори. Аз понеже не живея в България и не знам, но съм сигурна, че съпруга ми знае. Това ли е съпругът ви? Не. Разбира се, че не. Съпруга ми не е. Съпруга ми не е тук в момента. А къде е? Кой? Съпругът си? Къде е съпруга ви? Не знам, ти знаеш ли? Не, няма идея. Той не ми казва, той е началник, той не ми казва. Слава!
Лъжице. Използвайте. Щом дойдете утре, утре е много по-хубаво да е заповед и утре свършим повече работа. Господине, само не ни казвайте кога да идваме. Искам да кажа, че днеска не берем, няма берач, няма договори, какво ще проверяте? Няма берач? Няма. А децата на поточната линия? Да си играят, това не е... Те ваши ли са? Да, не, на сестра ми са, но са като мои. Никола, я покажи на тези лед как си играете. Така, Кинке, покажи как си играете. Така. Вижте, най-добре да ни закарате на Кайрака. Какво ще прави на Кайрак? Знаем, че днес берете лозето си на Кайрак. Вижте, Ангел, някой жестоко ви излъгва, няма нещо. Най-добре да ни закарате лично вие. Аз. Добре, време само да за взема чужда плата. плата и ще ви закарам. Нали? Искам да ви представя нашия любим диплом, Кристоф Вале. О, Hello. my name is Асия. Много ми е приятно. Здравейте. Nice to meet you. Hello. Слава Райкова. Ето господин Вале, той има толкова, даже мога да ви го покажа веднага, ако искам. Именно да правим вече. Вдигни бе. Вдигни. Ало, Филипе, чуваш ли ме? Ясно разбрах. Да. Окей. Трябва да ме да сумите. Сега? Да. Спрете всички лати насам, бързо! Идват инспектори, а нямаме договори за берачи, никой не каза за това. Ако си тръгнем сега, не е добре за гроздето. На тая жега захарността ще скочи. Някой ще бъде ще поведе. Товарете всичко направено до сега и да изчезваме тук. Много жалко да го без сигнал с фитнеса. Какво става? Идват инспектори, имаме издънка с договорите за берачите, така че давайте. Те без предварителен сигнал ни идват, някой не е натопил. Нямам време да правим разследване, давайте. Всеки да взима по една щайга и тръгвайте бързо, бързо! Хайде всички мина по ножа за глада. Обиде. Трябва да започнем най-късно вторник. Но тогава Филип ще е обрал тяхното. А ще успят ли? Те нямат много хора. Не е наш проблем. Предоговорили специален график. Нали ще направиш проверка на строя? Хора, щайги, ножици, за договорите съм се погрижила. Прави го всеки път. Извинявай. Не сме работили до сега, длъжен съм да го кажа. Няма проблем. Извинявай, ако може да пустите кик. Моят климатик е вършен. Отпада ще дишаш. Ето го и Кайрак. Само внимавайте къде стъпвате, че е пълно с пепелянки. Вие така като говорите, те ще вземат да дойдат. Аз се шувам, на последния са много пепелянки се появиха, много зми. Какво е това нещо? Бум! Бум! Още едно хапа една бивша колежка, едва ме спаси. Колежката, да, се смята, не знам. А този трактор какъв е там? Какво прави? Патрулира, охранява лозята от глигани. Появиха се глигани, фащат чепката и сушават цялата. Вигани? И змии, да. Много горещо. И както ви казах, няма никой. Най-гилото на последки хора няма. Много го е грозето. Шапка. Аз да чуя шапката. Тя къде е? Е женска. Сега мъжка. Секси. Уи секси. На мен ще ми сте по-добре. Да, вече.
Тази среща трябваше да кажа за още едно видео, което е с... Искате ли да продължим до това? Ангел, хайде де. Ами... Вие така да плаши. Тя не е видяла Джигари. Ако имаш време, ще ти направя една кератинова терапия. Косата ще ти живне. За разлика от мене. Извинявай, но Куцо и Сакато е вече политик. Нали за тук всичките и ги виждам. Добре, че не влязохме в листите. Не ми се говори за това, моля те. Добре, проблемът ти сега да от това. Тя грабна. Тя Здравей, красавица. Издържах на отровата ти. Ще го пробваш ли пак? добре, сега да оправим всичко, което бяхме направили тук. Тази вечер в спортните новини очаквайте. Голямата ни звезда в вдигането на тежести Карлос Насар атакува титлата на Европейското първенство в София. Двама българи в финалите на световното поплуване в Доха. Как се представиха Габриела Георгиева и Йосиф Миладинов. Григор Димитров в действие. Първата ни ракета преследва нов финал, този път в Роттердам. Тези и още новини в спортната ни емисия малко преди 21 часа. Здравейте, аз съм Васко Катинчаров, продуцент и автор на предаването Фрактура. Гледайте моят плейлист тази събота в 22 часа само по БНТ1. Когато и да вземете за консултант, ще ви е трудно да си конкурирате с мен. Особено ако ще ни въртиш по връстен номера с гърба. Продавал съм достатъчно вино и казвам, че винарите ще се развиват. Ти е бушона. Какво още има с това, Харизанов? Познаваш ли го? Колко ще ми струва, за да не гориш буклуците си до моята винарна? Защото съм на Кристоф най-вече. Казаците не гарат. Господин Бончев, какви всъщност са истинските ви интереси? Какво правиш? След загубата от ЦСК, Левски ще се опита да се върне към победния път в женското волейболно първенство. Тея Спорт в своята зала, но и бургаският им също ще се бори за първи успех от началото на декември. Сблъсъкът между третия и петия класирането ще бъде в неделния следобед. Ако не сте в залата, можете да го наблюдавате по БНТ3. Началото е 15 часа и 25 минути. От първите си стъпки по бунтовните пътеки до ден днешен, Сопотският дякон става съвременник на всяка нова генерация, мярка и мащаб за измерване и преценка на възхода и падението на нова България. Такава щастлива и едновременно трагична съдба няма нито един друг народен водач, нито един друг герой на националната ни история. Васил Левски, митичният и реалният. История БГ, понеделник от 21 часа. Потърсих певицата Мама Петкана Къшова, за която ми беше говорено, че знае много песни.
Записах около 25 песни от нея. Не пропусна обаче да ми каже, че е присъствала на обесването на Левски и че знае песента, която Левски е пял при престъпването към Бесил. На 19 февруари от 23:25 гледайте документалния филм на Весела Смилец и режисьора Борислава Димова "Спри, имам време" от рубриката "В кадър" по БНТ 1. Здравейте! Смъртта на руския опозиционен лидер Алексей Навални превърна отминаващата седмица в трагична. Новината за това беше последвана и от превземането на Авдеевка. Събитията се случиха, докато световният политически елит заседава в Мюнхен на конференцията по сигурността. У нас през седмицата на изненадващо посещение пристигна бившият премиер, сега външен министър на Великобритания Дейвид Камерън. За Западните Балкани беше повдигната на пресконференцията споровете кой да е външен министър, Денков или Габриел след ротацията, продължава. В същото време, убийството на Мартин Божанов нотариуса е на път да разкрие дългопазени тайни в службите за сигурност, съдебната и финансовата система на страната. По тези теми говорим днес. Аз съм Майя Костадинова и с кого ще ви срещнем до 20 часа. Смъртта на Навални обезсърчена ли е руската опозиция? Интервю на Теодора Гатева с съмишленици на Навални и Симеон Гаспаров с отзвука на трагедията в Съединените щати. Авдеевка падна. Как ще се развие войната в Украйна след смъртта на Навални и какви ще са действията на международната общност, която посрещна новините на Мюнхенската конференция за сигурност? Анализ на дипломат Димитър Гърдев. След посещението на Дейвид Камерън у нас, стабилността на Западните Балкани, македонският въпрос и бежанците, евродепутатът от НП и ГЕРБ Андрей Ковачев. Земеделската политика на Европа, изкуственият интелект, стабилността на некоалицията и нуждата от нови политически проекти. Евродепутатът от социалистите и демократите Иво Христов. Кой ще бъде следващият министър на външните работи и ще оцелее ли некоалицията? Депутатът от Продължаваме промяната Искрен Арабаджиев. 14 милиарда долара за 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Реална ли е цената и кога ще бъдат завършени проектите? Председателят на Атомния форум Богомил Манчев. Извън парламентарната и парламентарната опозиция, какво се крие зад убийството на Мартин Божанов нотариуса? За мрежата от връзки за въздействие и кражбата на бизнес. Прочитът на лидера на левицата Татяна Дончева и на депутатът от Има такъв народ Гроздан Караджов. Синдикати и политика. Равносметката на един синдикат в МВР сменил десетки министри на вътрешните работи. Председателят на СФС на МВР Илия Кузманов. История с продължение. Защо авторът на мозайката на Бузлуджа лепи плочки и шпаклова? Репортаж на Петър Желев. Започваме предаването с една новина, която разтърси света. Вчера руската страна обяви смъртта на Алексей Навални в затвора. Според официалните власти смъртта е настъпила спонтанно. Западният свят обаче не повярва в това. В това не вярва и руската опозиция, за която Алексей Навални беше водач и всепризнат лидер. Опозиционерът, който години наред разкриваше злодеянията на върхушката в Русия. С негови съмишленици разговаря Теодора Гатева. За Сергей Смирнов смъртта на Алексей Навални е едновременно немислима и очаквана. Ако каже, че е немислимо, няма да е съвсем истина. Ако говорим за убийство на лидер на опозицията като за очаквано, ми се струва, че не е нормално в 21 век. Тоест, това е едновременно неочаквано и немислимо. Ние не знаем. Тук всякакви разсъждения и анализи едва ли са възможни. Това ще бъдат версии, които няма да имат потвърждение. Дори да разберем какво точно се е случило с Алексей, това няма да е скоро. Целта на местната му в колония отвъд голямия кръв беше именно замитане на следите. Надявам се, че все някога ще се разбере, но нямам основания да си мисля, че това ще бъде скоро. Струва ми се, че властта нарочно го изпрати далеч. Той много дълго им беше под ръка. И мисля, че направиха всичко, за да прикрият следите на убийството му и за да не може светът да научи как точно е бил убит.
за да може да няма убедителни доказателства, че това е именно убийство. Да може да остане една такава неопределеност. Убит ли е бил, сам ли е починал или още нещо. Това е любимата тактика на Кремъл. Животът на всеки затворник е в опасност. Всичко зависи от степента й, от това колко известен си в свободния свят, казва Смирнов. В руския затвор всеки опозиционер и противник на Путин е в опасност. И аз мисля, че става дума за степента на опасност. Алексей Навални беше най-опасният враг на Кремъл. Врагът, който дразнеше лично Владимир Путин. Ако се опитваме да установим някаква логика в действията на властта, трябва да изхождаме от степента на опасност. В това отношение, колкото по-известен е човек, толкова по-големи са рисковете за него. От онези, които са в ръцете на режима, сега ми се струва, че Кара Музра е на първо място. И той е тролен. 2 пъти. Дадена му е гигантска присъда. 25 години. Условията, в които го държат, са непоносими. И вероятно сега животът му е най-силно застрашен. Убийството на Навални няма да повлияе на така наречените избори за президент, защото реално руснаците нямат избор, казва журналистът. Това едва ли ще повлия сериозно на изборите. Нямам илюзии. Владимир Путин ще получи толкова проценти, колкото поиска да му измислят в администрацията. Владимир Путин няма алтернатива. Допуснати са само кандидати, които не застават срещу него. Тези избори могат да се сравнят с нацистския референдум от 1933 година за доверието към фюрера. Няма реална възможност за промяна. За съжаление. След смъртта на Навални опозицията ще има нужда да се посъвземе, но е ясно, че несъгласните с Путин са много, колкото и странно да ви звучи, и в някакъв момент може да има катализиращ ефект, ненавиждащите да станат повече от уплашените. Колкото и да е странно, това не са взаимно изключващи се фактори. Хората, които се страхуват в душата си, могат да ненавиждат. Още повече от преди. Да, може би се страхуват да правят нещо, но ненавистта към режима само ще се засилва. Главният въпрос – какво да се прави? И той няма отговор. Още повече, че всякаква законна, легална дейност в Русия на практика не е възможна. Виждаме, че сега хора, които идват с цветя, биват задържани, бити. Това дава представа за възможностите на политическото пространство в Русия. Но все пак ще повторя. Хора, които са критично настроени към властта и Путин има ги достатъчно. И се надявам, че рано или късно, може би не тази година или следващата, или ще чакаме дълго време. Не е на стотици хора, които просто са поставили цветя в памет на Алексей. Целта е ясна – сплашване. Но Сергей не таи илюзии и за акцията по обяд срещу Путин. Тази акция е по-скоро психологическа. Няма много практически смисъл. Тя няма да доведе до нищо. Ако хората на 17 март в 12 излязат по улиците, това не означава, че путинският режим ще рухне. Тази акция е нужна, за да разберете, че вие не сте сами, че край вас има много хора, които не харесват Путин. Хубаво ще бъде да се види, че има много хора, но някакви сериозни последствия от това няма да има. И няма нужда от илюзии. По думите на Смирнов, Западът може да влияе повече на Русия. Въпросът е дали е готов. Това е въпрос към Запада. Как те ще се отнасят към режима на Путин и към политическото убийство на основния му опонент? Има ли възможност Запада да оказва по-голям натиск, по-сериозно влияние? На мен ми се струва, че да. Въпросът е дали са готови да го направят, да повишат залозите, но това не зависи от нас. Алексей знаеше какво прави, когато се върна през 2021 година, но твърдо вярваше, че мястото на руския политик е в Русия. Може и да го убиха, но никога не го пречупиха, каза още Сергей Смирнов. Това е много сложен въпрос, защото познавам Алексей от много време. За последен път го видях жив през 2020 година след отравянето. Пътувах до Берлин, за да направи интервю с него. Всяка среща с него беше ярка. Той беше много остроумен, но и обикновен човек. Да, политик с милиони привърженици, но с нищо не се различаваше от всеки един наш връстник. По интереси, по дрехи, по начин на говорене, по писането в Twitter. Мисля, че това беше много важно. Той беше много близък и много подобен на нас, обикновените.
За смъртта на Навални гледайте веднага след новините в 20 часа от Теодора Гатева. А иначе, как смъртта на Навални? Беше коментирано в медиите и политическите среди на Съединените щати. Отзвукът сега ще ни предаде на живо Симеон Гаспаров. Здравей, Мони! Здравейте, здравейте и от океана. Наистина потресаващи новини. Америка вчера и днес продължава да се плати като 7,8 по скалата на Рихтер. Добре, време е Всичко сега започна, разбира се, с смъртта на Навални. Никой не го очакваше това и двете политически сили в страната, и демократи, и републиканци, и техните медии застанаха плътно зад случилото се да подкрепят Навални и семейството му. Може би най-добре всичко това бе формулирано в едно изречение от Applebaum в Атланта. Каза така, че дори зад решетките Навални продължаваше да бъде доказателство, че смелостта съществува, че истината има и че има надежда за една по-добра Русия. Разбира се, това беше само началото. След това нещата изведнъж започнаха да се развиват. Скандал в момента с Съединените щати с прокурора, който би трябвало да осъди Доналд Тръмп за изборите за промяна на Джорджия. Тя разкриха, че има връзки с своя любовник, го е назначила да бъде заместник прокурор по това дело. И тук има един много голям конфликт на интереси. Разкриха ги също, че са пътували на вакансия, обвиниха ги в $650 000 за употреби обществено. Само обвинения. И разбира се, и накрая, може би, с интервюто на Ники Хейли. Какво се случи обаче? Направи връзката между събитията, Мони. Ще помоля така, че ние да видим точно по какъв начин убийството, смъртта на Навални, за момента нямаме информация как точно е загинал, той поне няма такава официална, но направи връзката между събитията. Първото нещо, което е републиканците излезнаха, нали, Fox News, разбира се, излезе преди, и CNN излезаха, но Fox News, освен, че казаха, нали, че има голяма вероятност това да е съзнанието на Путин и да са замесени руските служби. Пуснаха също и журналист, който е личен приятел на Путин, който е работил с него, на Путин, извинявам се, на загинали от Навални, който също така каза, че това, което всички го повтарят, нали, че той е изпратен в тази колония, за да се заличат уликите, той е бил бит там, но също така други пък от основните медии, които поддържат републиканците, казаха, че ако демократите не спираха тази връзка, не спираха проекта за спиране на границата и спиране на имиграцията най-вече, ще има пари за Украйна и Путин ще бъде държан под контрол. Разбира се, не са пък демократите, те не пропуснаха да обвинят републиканците за случващото се в Украйна и изказването на Тръмп, който се опита да разедини НАТО. И успяха, разбира се, да обвинят случилото се пък това, което Тръмп каза, че ако някой не си плаща в НАТО, той ще насърчи Русия да нападне тази страна, която не се отплатила вноските в НАТО. Това, разбира се, рефлектира идеално случващото се в момента в Съединените щати, изключително крайно разделена страна, но може да се каже, че от всичко това печеливши има. За сега това са демократите. Случващото се около Тръмп рефлектира най-вече върху неговите избиратели. Демократите спечелиха много важно място в Нью Йорк, което е един индикатор, че има някакво съживяване в средите. Ники Хейли продължава да бъде така сериозен фактор и конкурент на Тръмп, въпреки че Тръмп води. Ти спомена за нейната реч. Кажи пак какво точно и по какъв начин тя така коментира смъртта на Навални. Припомняме, че тя все пак е конкурент на Тръмп за кандидат в президентските избори и за кандидатура от републиканците.
Снощи наистина, като знаете, беше осъден да плати над 350 милиона долара. Няма да коментираме, нали, това дело, няма да има време. Но от всички, нали, така, политически лидери в страната, Тръмп е единствения, който нищо не каза за убийството на Навални или със смъртта на Навални. Ние не знаем какво точно станало. Да кажем, че е грешка на езика просто, да. Не знаем още за какво става въпрос. Така. Сега да, и ще се придържаме към фактите. Но истината е, че Ники Хейли не се колеба, тя открито застана срещу случващото се в Русия. Тя е за подкрепата на страните от НАТО, за интернационализма в всяко едно отношение. Тя е много против изолационната политика, която се опитва да наложи Тръмп. И това вече се, и така и други го коментират, че нито Съединените щати, нито икономика в света не може да се изолира от останалия свят, като например Саудитска Арабия, за да съществува, за да са богати, те трябва да изнасят петрола си, също и с Русия. Съединените щати също с много страни по света. И това, което той говори, изолационализъм, Добре, 1 милион и супер хиляди почти. Това дори се използва за базов модел. Няма да може да се използва за нещо повече. Тъй, че може да използвате Decimate и Конгресът на Републиканската партия, на така наречената конвенция, когато тогава делегатите официално ще излъчат кандидат. През това време, ако Тръмп бъде осъден по едно от тия дела, първото вече криминално на 25 март, това застрашава значително шансовете му да се на преварата срещу Байден. Нещо повече Ники Хейли предупреди, стане 1 милион и буквално сте сахали. Ой, направите нещо. И Байден на неговата възраст и делата срещу Тръмп. Ще ви казват, че 70 са за нея. Ако тя се изправи срещу Байден, тя казва, тя го бие. Ако Тръмп се изправи срещу Байден, има вероятност да се губи. Както виждаме, новините обаче се случват изключително начесто, така че как ще се развият нещата до изборите в Съединените щати, наистина никой не може да предрече. Благодаря ти много. Симеон Гаспаров включихме на живо от Съединените щати с така общение на реакциите след смъртта на Навални. Тази новина дойде и съвпадна с навечерието на Мюнхенската конференция за сигурност, където се обсъжда войната в Украйна, израело-палестинския конфликт и сигурността в света. Малко преди тези събития у нас пък дойде министърът на външните работи на Великобритания Дейвид Камерън, като той обяви, че основният разговор е била войната в Украйна. Дипломатът и бивш председател на външната комисия в парламента. 577. Здравейте, се разказа, но още може. Ужасна новина от вчерашния ден, а именно смъртта на Навални. Ако искате да кажем накратко кой беше той и всъщност загуби в вчерашния ден руската опозиция. Разбира се, това беше в най-активната му форма и знаете събитията преди това, опита за отравяне, учението му в Западна Европа, желанието му да се върне и естествено присъдата, която между другото беше увеличена. И с една нова присъда, този път за посегателство към екстремизъм. И той беше изпратен зад полярния плет в най-северната колония с много тежък режим. Тук властите в Русия не могат да излязат и да избегнат укорите, защото той се намира в затвор, който е изцяло регулиран от властите. Естествено, ако той е имал такива здравословни причини и проблеми, знаете, те или са били неглижирани, или не е бил лекуван правилно, или изобщо не е бил лекуван, така че... Всъщност вероятно за Тромп, вероятно така обяснение, което може би чисто медицински може да бъде прието. Въпросът е какво ще покаже автопсията накрая. Каквото и да покаже, всъщност вината е изцяло върху управлението на затвора, оттам върху цялостното отношение към него. Какво всъщност се случи? Всъщност Навални не умря. Беше
практически реално безсмъртен. Защото тази фигура ще продължава да бъде естествено с опозиция. И така се случва обикновено. Той е светланската опозиция, като е герой, който дава живота си за тази кауза. Използва процесора, така че удара върху познанието на Русия е абсолютно безспорно. В този аспект вече войната се прехвърли в чисто информационен план. Играят абсолютно други сили и естествено това е една хибридна, една информационна война, за която в момента виждаме, че руското ръководство не е подготвено, защото ви давате репортаж. Имаше първоначално и веднага мигновени реакции и на срещата в Мюнхен, Съединените щати. Така че това естествено ще се развива. Някой интересен факт. Предвид случилото се, вие сам обявихте, че вината при всички положения най-малкото към затвора може да бъде отправена. Вижте един интересен факт. Веднага беше направена инспекция на режима, под който се намира един друг затворник в Беларус. И това е съпруга на Олга Тихановска. И вижте как изведнъж Лукашенко много внимателно погледна към един такъв важен затворник. Там има избор. Есента са. За това отзвука е абсолютно реален. Сега какво, може би ще ме пита, какво следва? Руската позиция ще бъде важна. Това вече казахте, че при всички положения това ще направи по-силна. Въпрос е руската опозиция вътре в Русия или тази, която е извън Русия? И по какъв начин това на практика може да се случи? Това са вариантите. Един е по някакъв начин този скандален факт да бъде затъмнен. Възможностите на руската пропаганда са минимални, така че той няма да може да бъде скрит. Но какво се случва с опозицията в Русия? Другата част, които са на свобода, Надеждин беше отвърнен в списъците. Другата по-сериозната да запазим и Яковис, ами още повече. Фактически от крайните националисти, които имаха изключително сериозно забележки, упреци върху водената война в Украйна. Какво се случи с тях? Ние сме правили предаване тогава, когато всъщност беше бунта на Пригожин и още тогава моята теза беше, че този човек няма да бъде допуснат до процес. Всичките останали, които бяха критиците, именно Гиркин, Стрелков, така известния този затвора, отново са съд, няма просто сериални избори. Генерал Суровикин никой не знае къде е, след като се взе отпуска в епицентъра на украинското настъпление, той командващ на групировката 2 месеца. После вече го видяхме някъде из Африка, се снима и тук вече и той изчезва. Всичките тези, които бяха най-голямите критици на президента Путин, бяха отстранени по всякакъв начин. Не, че можеха да спечелят изборите. Базов модел. Проблема беше в предизборната кампания да преварят какво щяха да кажат. И какви факти щяха да извадят. Правя нищо между тук, също видео ще текстуира този модел. И да, тиче, айде.